Самия концерт беше много тържествен и имаше една много специална атмосфера, такава една приглушена атмосфера, беше абсолютно пълна. И разбира се, концертът беше в църквата, където е погребан Шекспир, така че точно в тази седмица с тези чествания, с всички концерти и пиеси, които се случваха през тези няколко дни, имаше нещо много специално в атмосферата. Подготовката за проекта беше някъде около 4 години. Разбира се, всеки музикант и всеки композитор, който е искал по някое време в живота си да вплете Шекспир в творчеството си, знае колко е тежко това, колко тежки са думите, колко са перфектни от една страна, но и колко много слоеви има зад всяка една дума и значението на всяко изречение, плюс е в един античен стил, така че не всичко е толкова лесно разбираемо в днешно време. Най-много ми помогна за тази визия, всъщност структурата дойде от визуалното изкуство, от Търнър, художника, който му е било поръчано 1833 година да направи скетчове, скици на града Стратфорд апон Ейвън. Търнър всъщност толкова е бил толкова е уважавал Шекспир, че е променил датата си на раждане да е същата като на Шекспир, 23 април. Бих казала, че това, което много ме впечатли, беше когато прочетох книгата на Доминик Друмгул за Шекспир. Доминик Друмгул, който е артистичен директор на Шекспирския театър. И той обяснява, всъщност слага контекста на творчеството на пиесите на Шекспир, ги слага в контекста на какво е било около него, какво е виждал той като човек, като е живял. И Шекспир е роден в Стратфорд апон Ейвън, който града е в Мидландс, което е наоколо са само ниви, няма планини, няма много денивелации, доста е равно. И на този фон Доминик Друмгул обяснява колко е интересно, че в тази равна обстановка, всъщност как много ясно и ярко изпъква точно драмата в човешкия живот и как това е станало символа на Шекспир, точно тази драма. В композицията имаше невероятен успех, беше записана за BBC и имаше програми по BBC и беше излъчена също. В момента, освен творческата си работа и композирането, съм много благодарна, че ме поканиха да бъда председател на журито на конкурс за млади музиканти на BBC. BBC Young Musician се нарича. И музиканти от цялата страна до 19 годишна възраст се явяват и се избират най-добрите музиканти от пиано категория, от струнни, духови, медни и перкусии също, където имаше и българин, който беше фантастично, Християн от Плевен, който се много впечатли всички, така че много се гордеех, че е на сцената и беше разкошно, много хубава програма беше подбрал. Определено в последните няколко години представянето на българската култура на острова има коренна разлика от това, което беше преди. И предимно това бих казала, че се дължи на невероятната работа на Българския културен институт и на Светла Дионисиева. Към това също бих казала, че в момента предстои един наистина забележителен концерт на 20 май в една от най-големите и най-престижните зали тук в Лондон, Кадаган Хол. И музиканти като Теодоси Спасов ще дойдат, мистерията на българските гласове, също както и локалните ни, лондонски и български хор. Наистина една много цветна и разнообразна програма, в която съм част.